Здрасти, брат! Днешният епизод е полусериозен, полу-не. Преди да сме пристъпили към сериозната част, нека все пак да си пробутам и мърча, ако все пак искате да ме подкрепите, да дадете стимул на моето творчество да продължи да се развива. Може да стане с тениската I want you for Chefo Army. Както и хора правят кейсове за телефони, 4 вида прилягат на абсолютно всякакви видове модели телефони. Линк отдолу в описанието, вече по-сериозно. Чакай само малко да угазарея. У нас трудно може да се говори за журналистическа хигиена. Като цяло, колкото по-грандиозно, ефтино и претенциозно едно заглавие звучи, толкова по-голям шанс има ти да го загледаш. И това, разбира се, не е наш феномен, таблоиди има навсякъде, но дори най-големите медии започват да пишат заглавия така с гръмки големи букви. Все едно, брат, че е свършил света и после като прочетеш обяснението така долу с малките букви, направо виждаш, че въобще не е така. Ти си кликнал на линка, купил си си вестника, то отиде вече. Сензационно! Утре се очаква слънце! Градусите ще имат пик! Последната такава температура беше измерена едва миналата седмица! Радой Ралин казва, че журналистиката стане ли ялова, ражда ежедневно сензация. Аре, нека да видим сега по-конкретно. В следващата... Ай, стига съм плюне, значи от тук го виждам. В следващата китка народно творчество съм събрал топ 15 на най-нелепите заглавия по вестници в последните няколко години. Признавам, някои заглавия са наистина велики. Съпруга без грим оплаши мъжа си. Младоженец съди жена си в Алжир за нанесена душевна травма. До сватбата той не бил виждал избраницата си без тушове по очите и пудра, когато тя се появила без грим в спалнята след венчавката. Той не могъл да повярва, че е покорителка на сърцето му. Почувствал се измамен и подведен. Поискал компенсация от 13 000 долара за нанесена душевна травма. Значи този пичага, аз го разбирам напълно. Харесвал съм момиче в нощен клуб, излизаме на първа среща, няма проблем. На втората среща тя идва без грим. Трета среща нямаше. И до ден днешен много ме е страх от жени с много грим, защото не знам каква лакоста може да се крие отдолу. Ма и ти не бъди чак такъв драма кинг. Не е чак стрес за 13 хилки, да. Жена се изходи в центъра на София. То е малко обидно, че въобще ви занимавам с такава новина, но надолу че. Без никакви притеснения жената свали гащите си и цели 4 пъти успя да си свърши работата, а поради липса на хартия, тя се довери на майката природа, която бе предоставила безброй листа на дървета и храсти. Тук включително наблюдаваме едно художествено интерпретиране на събитията. После, що има лукавява журналистика? Не знам, брат, никва идея. Актьор в обувки с крила. Актриса ближе сладолет. Актьорска закуска. Актьорът Крис Шарков явно не пази линия, той реши да замести здравословната закуска с снакс и вкусен шоколад, вместо да се мъчи. Ако искате направо, направете документална поредица какво едат актьорите в България, ще е много успешен лайфстайл бранд и ще се търси много. Тук за зрителите с две висши образования, които даже биха плащали за качествена журналистика, аз съм подготвил уникално заглавие. Правят магии за любов с пичи коса. Като се правиш на интересен. В сместа се слагат още хлебарка, сапун, конец и монета, признават врачки. Авторът на статията отбелязва: едва ли тези косми се режат с ножица? Тя нали магията се прави тайно от обекта, към когото е насочена? Не ме интересува, брат, нито как се режат, нито кой ти плаща да пишеш тези простоти. И тук вдясно четем, Роберто Методиев предупреждава, че всички магии са опасни, дори и тези за любов. Братле, не знам кой си, не знам дали някой знае кой си, но ако пикат в живота ти, ти да бъркаш в една смес косми, копчета, хлебарки и сапуни, не съм много убеден, че имаш място във вестник. Опа, чакай, май явно имаш. И малко ми лъхаш на битак с този аутфит, ама това е друга тема. Митрополит Николай. Пирамидите в Египет са богохулство, затрили са цяла цивилизация. Тоспак, чичо. Пирамидите са наследство на 4500 години и са богохулство, а това, че ти отиваш на чествания с златен ролекс на китката и с най-нов модел Ауди, това не е богохулство, ваше високо преосвещенство. Не, не. Конкретно този да си псува така и да си хейти, нали, от пъкъл. Кения ще забранява със закон парденето в самолет. Ето сега това е една сериозна и отговорна мярка. Кога е предложила законът да санкционира отделянето на чревни газове по време на полет, тъй като създавало риск от катастрофи и други тежки инциденти във въздуха. Депутатката предложила законопроекта си... Ало, здрасти. Ти ли си работиш? Ти ли си работиш, викам тук, в сградата. 20 минутки, ако ми дадеш, съм ти много благодарен. Довършвам просто това и после си... Не, не, ако имаш, няма проблем, просто 20 минутки да довърша и си ти. Добре, благодаря ти.
Айде. И депутатката, предложила законопроекта, се аргументира: пърделето във въздухоплавателни средства често се пренебрегва като дразнител. Има пътници, които нарочно изпускат зловония, за да ядосат с пътниците си в самолет. Това е направо ужасно. Умира като кучета и няма гроб. Тук толкова много черен и расистски хумор ми идва в съзнанието, а майде ще си замълча. Само знам, че народ, който пърди в самолет и създава ПТП-та с други самолети, не може да бъде унищожен. Ето като тая новина е много тежка. Бойко, извезен на гоблен. Дамата творец сигурно допуска, че нашето слънце и горд предводител на нацията трябва да грее от всеки български дом. Обаче тази дама, ако продължи с филмите, има голям шанс тя да заприлича на отряда на Путин. За непросветените това са нейни колежки в Русия, бабички, които са толкова зомбирани от личността на другия предводител и другото голямо слънце в континента след наш Бойко, че те трошаха айфони и айпади в култ към матюшка Руси. Здравствуйте. Марина, я вот принесла свой айфон, он мне нафиг не нужен. Вы что, серьезно что ли? Вам не жалко? Мне не жалко. Не жалко? Вражескую аппаратуру. Нужна нам американская продукция. Ну правильно, вот так ее. Дайте мне что-нибудь. Дайте мне что-нибудь. Чуть-чуть это уже разбилось, а вы говорили, что не разобьется. В ответ на американские санкции, которые сегодня опять вступили в силу, и пусть народ Америки посмотрит, что мы можем с ними сделать. Вообще, айфончики полетели. Полетели. Россия без вас, американцев, проживет, а вы без России никогда. Боже, колко мъка има по този свят, Боже. Но ние до такова ниво на дебилизъм няма да стигнем спокойно с нашето слънце, което никога не греши. Има тази възможност, без да се засегне изобщо водоподаването към София, 300 000 литра в секунда да бъдат прекарани. Има разходомери. 300 литра в секунда, аз какво казвам? 300 000. Не сте бе чули? 300 литра в секунда. Чувайте добре. Не чуват. Той винаги знае повече от другите. Той винаги е точния, а другите винаги са неточни. Но спокойно, нашето слънце е пословично и със своята грамотност. При посещението си в Египет, той написа благодаря, запетайка, за гостоприемството. Но ти, докато го шиеш този гоблен, явно нямаше никакви проблеми с лингвистичните умения на нашия премьер, както и с умението му никога да не си признае, че греши. И ми шии си гоблена, там ми се радва, че на Коледа ти хвърля те така 20 лева като на куче. Мъртво пиян женски язовец изпадна в безсъзнание на плаж. До тялото му открили 7 бутилки от бира. I know that feel, bro. Поредно доказателство, че язовците може да се държат повече като хора и от самите хора. Прасе изнасилва свинарка. I want it that way. 200 кг нерес секс маняк изнасилва стопанката си и тя забременява от него. Похотливият нерес Пит туши сухота гениталиите на Анджи. Аз тази Анджи като я гледам, не се очудвам, че Пит е бил явно единствения кандидат. Може да ме помислите за луда, но това е самата истина. Пит ме нападна и изнасили. Не нося бельо, бях с пола и на нереза не му бе тежко да задоволи похота си. Като те гледам, ти хич не си се дърпала да ти кажа. Аз лично направих аналогия с една българска светска двойка, коя обаче е тя, аз няма да кажа. Следващата новина е локална, моля видинчани да дадат някакво обяснение, ако може. Епилатор вкара космат бандит в затвора. Новината е изключително подходяща за приспиване на деца с простотия без класа. Имало едно време. Един Георги. Миналия месец Георги влязъл в голям магазин във Видин за техника с ясна цел. Искал да свие епилатор. Уредът му трябвал за лично ползване. Имало билно космяване по цялото тяло и в летните месеци го било срам да излезе на улицата. Избрал си машинка за махане на косми, която била на промоция. От 100 лева, намалена на 78. Мъщнал я по тениската си и със спокойна крачка тръгнал да излиза от магазина. Охранител обаче видял всичко и го спрял на изход. Моментално била извикана полиция и крадецът бил откаран в ареста. Съден е по бързата процедура. Георги признал изцяло вината си. Заради това присъдата му е едва 5 месеца зад решетките. Край на приказката. И каква е поуката, деца? Поуката е, че щом в България за откраднат епилатор дават 5 месеца зад решетките, а за убийство на човек дават 10 години затвор, значи, че един човешки живот в България струва 20
епилатора. Ето, аз просто си знаех, че приказката ще има пулк. Хасково зарито в кондоми. Ринат ги с лопати и забраниха кърския секс. Ето, преди малко имах нужда от обяснение от видинчани, сега Хасково е наред. What the fuck, брат? Какви са тези общинари там, които правят табела? Внимание, любители на природата! Изчервени букви и горската любов. Не изхвърляйте отпадъци и консумативи извън съдовете за смет. Глоба от 500 до 2000 лева. Видеонаблюдение. Видеоматериалите от парка в Хасково със сигурност могат да влязат в някои природни раздели в YouPorn или в Pornhub, но между другото в статията пишат, че всъщност тази мярка ефект има. То всеки да тръгне да прави нещо, със сигурност някакси ще се сконфузи, ако го види черно на бяло, така отбелязало с големи букви от комета, без бомбене. Това е да тръгнеш да правиш нещо, то направо ще те секне. Владислав Горанов бил копие на Ръсел Кроу и табелка скромност. Горанов прилича на Кроу, мисля, че само по половата принадлежност. На мен лично ми прилича на самозабравил се министър, който тъпче хората под него и явно е забравил, че той трябва да ни дава на нас отчет, а не да се прави на шефа на Кенефа. Говорим за каквото прецениме, че искаме да говорим, а не каквото вие кажете. Въпросът е, вие отказвате да ни отговорите. Ти говори за субсидията, защото ще спрат парите. На последно място слагам новина, която е на 2 години и според мен въплащава всичко, което журналистиката не би трябвало да бъде. Цирк! Актьорът, който оплю Фолка и Галин, нагази в чалгата. И подчертавам, тук съм в секцията Дъно. И няма да губя ефирно време и да ви обяснявам защо, как, кога, но само ще светна една лампичка. Хора, всяка новина, която съдържа в себе си думите цирк, сензации, ексклюзивно, шок, бомба, не заслужават вашето внимание. Подбирайте новините, по които четете, подбирайте каналите, по които се информирате, подбирайте влогарите, които ви се вясват в нюзфида. Цъкнете един subscribe, за да подкрепите малкия бизнес на България. Ако мислите точно като мен, един лайк ще е от полза на колебливата ми влогърска кариера. Последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще продължи да бъде за вашия кеф. Аре, брат ми,